Нека си помислим заедно как можем да подобрим идеята за Обединена Европа. Да, и Европейския съюз има своите слабости, няма спор, но нашата цел е да видим как можем да подобрим неговото функциониране, а не да се опитваме да го разрушим, дали отвътре, дали отвън. Считам, че отбраната се превърна в основен фокус за Европа, че Европейския съюз, който винаги до сега е бил смятан за изключителна мека сила, но с липса на твърда сила, вече да развие така наречената твърда сила, Европейския съюз също трябва да покаже мускули. Russia's aggression has dismantled any illusion that our security is guaranteed, and our only answer lies in unity. Да разчитаме добре сигналите, които идват от гласоподавателите. Ако ни показват, че търсят от нас повече опростяване на регулации, по-малко административна тежест и повече промотиране на икономиката, това ние трябва да разберем като сигнал, който идва от гласоподавателите и да се нагодим към него. Completing the single market is the smartest move to make and the best policy for Europe. No new bureaucracy. Just effectively enforce the rules we already have, fix what is not working and remove the obstacles that raise the prices for our consumers and hold back our businesses. Общия пазар е най-голямото достижение на европейския проект, но той има много бариери пред ефикасното му функциониране. Made in the EU is not just a label. It's an unmatched guarantee of quality and safety. Yet we allow unreasonably cheap, low-quality products, sometimes even dangerous, to flood our markets, undercutting our industries. This must change. Това е нещо, върху което Еврокомисията и разбира се и Европарламента като съзаконодател трябва да се фокусират. Така че след 4 години да кажем, общия пазар функционира изключително по-добре, благодарение на нашата работа.